Добър вечер и със спортните новини от мен, Красимир Николов. След нощния успех с 2-1 на Черно море срещу носителя на купата на Армения Ганзасари, участник в Лига Европа, сега ви предлагаме да чуете какво заяви специално за телевизия Черно море старши треньорът на варненци Илиян Илиев. За този етап сме доволни. И като нещата, за които тренираме, постепенно се случват. Важното е да продължим по същия начин. Работим да се стегнем от контузиите, да се опазим и да, естествено, да надграждаме. Имаме така доста голяма група от хора. И днес и Захиров се включва към отбора, така че само Мариан Огнянов ще работи с ограничение. И това е важното и да, както казахме, да се развиваме всеки изминал ден. Така, доколкото разбирам, времето е лошо в Банско, вали дъжд? Утрешната контрола с Александрия остава ли за сега? Ами търсим алтернативи, смисъл, ако терените са наводнени, както днес. През останалото време беше прекрасна обстановката, времето. Това е нормално, случва се, така че се надявам до утре да терена да позволи да се играе матча, тъй като е добра контрола, може би най-добрата ни контрола в подготовката и трябва да надявам да изиграем. Така, в първи впечатления от бразилския нападател Жоржиньо и от Патрик, вече подписаха с клуба. Какво впечатление ви правят? Ами като първа контрола, мисля, че както и другите се справиха добре за този етап. Естествено, че трябва да вдигат скорост и адаптацията им към отбора трябва да е малко, в смисъл да сме потърпели. Но пък казаха за първо с контрола, показаха добри неща, но с условието, че знаем, че могат и повече. Този етап може би е един от най-тежките. Натежали ли се чувстват играчите? Или? Натежали. Вижте, нормално. Те не са свикнали да работим. Така както работим, така че съвсем нормално приемат натоварванията. Ние в края на миналия сезон, когато дойдохме в началото на зимата и казах на футболисти, че може, нали, да е малко тежко, но ще работим по начин, в който да можем да играем 90 минути, а не след 60 минути да се чудим как да не получим гол и да не загубим. И както виждате в последните матчове, показахме, че второто по време не ги превъзхождаме противника и то осезателно. Надявам се по същия начин да се подготвим, да сме физически да сме една идея над противника. С участието на близо 400 състезатели от 8 държави, столичния басейн Диана стартира държавното първенство по плуване за мъже и жени, където по традиция има и солидно варненско присъствие. С участието на 378 състезатели, 198 мъже и 180 жени от 46 клуба в страната, днес стартира държавното лично първенство по плуване, което ще се проведе на закрития 50 метров басейн Диана в столицата. Освен българските пловци, участие в първенството ще вземат и състезатели от Великобритания, Узбекистан, Русия, Хърватска, Литва, Съединените американски щати и Германия. От шампиона на България, варненския ПСК Черно море, ще участват много пловци, но за двама от тях, Тихомир Тодоров с личен треньор Никола Петров и за Калина Николаева с личен наставник Антон Гилеревски, това ще бъде генерална репетиция за предстоящо европейско първенство за младежи и девойки. На Еврошампионата в Хелзинки, Финландия, Тодоров, който е ученик на спортното училище Георги Бенковски, ще атакува медалите в дисциплините 50, 100 и 200 метра бътерфлай, а неговата съотборничка Калина Николаева ще плува на 100 и 200 метра делфин, на 200 метра съчетано, както и на 200 метра гръб. Баскетбол, младите надежди на варненския клуб Черноморетича записаха нови две победи в финалния турнир от държавното първенство до 14 години в столицата и така се класираха в топ 4 на шампионата. Момчетата на варненския баскетболен клуб Черноморетича успяха да се класират в топ 4 в финалния турнир от държавното първенство по баскетбол за 14 годишни. В зала Триалица в София възпитаниците на треньора Пламен Христов наделяха своите заключително изблъсъци в група А срещу рилски спорти Самоков с 101 на 73 точки и срещу Левски с 82 на 70. Така преди изиграването на последните двобой в груповата фаза, младите моряци са първи във времето подреждане с 9 точки. На полуфиналите на 29 юни Черноморетича ще се изправи срещу тим от група Б. Измежду академик Пловдив, ЦСКА и Несебър, големия финал на шампионата е в събота. Този уикенд на плажната ивица във варненския район на Аспарухово ще се проведе и поредното издание на турнира по плажен волейбол за аматьори Beach Volley Варна Open. Тази събота и неделя на плажа в Аспарухово ще се проведе и турнир по плажен волейбол Beach Volley Варна Open, организиран от общината в морската столица.
Идеята на преварата е да се стимулира и популяризира двигателната активност сред спортисти и аматьори, както и популяризиране на плажните спортове във Варна. Състезанието за мъже и жени, като имат право на участие спортисти, които не са участвали на турнири по плажен волейбол, кръг от държавното първенство на Народната федерация в този спорт. Формата на провеждане зависи от броя на записаните двойки, като може да бъде групи или схема на директна елиминация. За топ 3 при мъжете и при жените са предвидени предмети, награди и награден фонд от организаторите на преварата Дирекция спорт към община Варна. Над 100 състезатели от цялата страна ще премерят сили в три вида спорт в параолимпийския турнир Варна 2018 за хора с увреждане, който стартира утре, следват подробности. За поредна година община Варна организира съвместно с Българската параолимпийска асоциация и с подкрепата на спортните клубове в морската столица за хора с увреждане параолимпийски турнир Варна 2018. Около 100 състезатели от България ще вземат участие в проявата, която ще се проведе на 29 и 30 юни. Програмата на състезанието през тази година са включени три вида спорт. На преварите по шоу-даун и шахмат ще се проведат и през двата дни в специализираното учебно заведение професор Иван Шишманов в квартал Спарухово. А сили ще премерят отбори от Варна, София, Шумен, Дряново, Силистра, Русе, Ямбол и Варна. На 30-ти неделя в Национална спортна база Спорт Плас пък ще бъде домакин на параолимпийските състезания по тенис на маса с участието на представители на 11 български града. През същия ден ще бъде и официалното закриване на турнира, където ще бъдат наградени всички призьори. Следва тенис новините. Този уикенд на червените кортове на Гран Хотел Варна ще се състои юбилейното 10-то издание на турнира за аматьори. Свети Свети Константин и Елена Къп 2018. Още по темата. Със съдействието на тенис клуб Суперспорт този уикенд ще се проведе 10-тия юбилейен тенис турнир за аматьори Свети Свети Константин и Елена Къп 2018. Той е част от събитията за отбелязването на 110-та годишна от създаването на първия български курорт. Турнира ще се проведе на 30 юни и 1 юли на тенис базата на Гран Хотел Варна. Схемата на сингъл и двойки при мъжете ще е от 32 участника и ще бъде в директни елиминации. При жените ще се проведе на превара само на двойки, като те ще бъдат разпределени в групи преди директните елиминации. Най-атрактивна се очаква да бъде битката при мъжките двойки. Главен съдия на турнира е Кристин Грозданов. Записванията са до петък, 17 часа, когато е и техническата конференция. Призорите ще бъдат наградени в неделя с купи осигурени от Дирекция спорт към община Варна. Още спорта очаквайте в ефира на телевизия Черно море.